Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на нашия имейл. Константин Георгиев и Ивайло Костов с два въпроса, свързани с представянето на отбора на ХАС. Естествено, първи от тях е с така влиянието на санкциите срещу Русия върху евентуалното представяне на ХАС през този сезон във Формула 1. И втория въпрос на Ивайло Костов е свързан с наистина впечатляващия резултат на Мик Шумахер в последния ден на тестовете, когато той записа второ време зад Макс Верстапен, и то с гуми C4. Дали пък ХАС в крайна сметка няма да се окажат един отбор, който се бори в средата на класирането. Значи, мисля, че вече за всички е ясно, че тепърва ще се води една съдебна битка между ХАС и техния бивш главен спонсор Алкали в съда за прекратяването на контракта. Естествено, то беше следствие на войната в Украина. По какъв начин точно това ще повлияе на представянето на отбора на ХАС, за сега според мен е твърде рано да се каже, защото голяма част от инвестициите в автомобила за 2022 година вече са направени. Колата тепърва, разбира се, трябва да се доразвие. Всички ще се развиват много интензивно през 2022 година. Но аз не мисля, че отбора на ХАС ще почувства някаква липса на следствие през тази година. Сега ангажирането на Кевин Магнусен в някаква степен също вероятно ще донесе малко спонсорска подкрепа от датските спонсори, пряко свързани с Кевин. Мисля си, че това, което те са направили вече, наистина е значително по-добро от автомобила, с който разполагаха през миналата година. Знаете, че това реално беше единствената кола, в която нямаше практически нищо съществено подобрено спрямо 2020 година. Да, Мерцедес също не използваха своите токени, но те развиха изключително много колата си в хода на шампионата, допълнително подобриха скоростта си. Така че при ХАС има една наистина много голяма стъпка напред. Факта, че Мик даде едно наистина забележително добро време в тестовете в Бахрейн, само потвърди онова, което се виждаше още от самото начало. Автомобила им, който вече е направен в Маранело, знаете, че част от екипа на Ферари реално беше преназначен в ХАС, тъй като ограничението в бюджетите доведе до това, че трябва да се преструктурира един и другия отбор. И вместо да правят шасито в Далара, в един отделен отделно звено в Далара, те го правят в Маранело. Там се и проектира колата, има много пряка връзка между ХАС и Ферари, и Симон Реста в крайна сметка мисля, че направи един доста по-добър автомобил от това, което имаше в предходния сезон. Дали ще се борят в средата на класирането, може би е малко прибързано да се каже, но със сигурност ще бъдат доста по-силни от това, което виждахме като представяне през 2021 година. При тях мисля си, че вероятно, ако изобщо са в дъното, разликата ще е много по-малка. Ще има вероятно състезания, в които ще са по-силни. Чисто конструктивно колата им е близка до Ферари, но има и своите интересни, оригинални идеи. Примерно, оформлянето на страниците на предното крило при тях е различно от това при всеки друг автомобил. Те имат едни много особени изрязвания, за да се оформят едни турбулентни потоци, да се чисти въздуха около колата. Освен това, примерно една страница има, която е извита по различен начин от външната страна на вертикалните плоскости на предното крило. Изобщо интересна кола, която според мен наистина има потенциал. Ако за движещата система на Ферари също така е много по-добра от онази, която имаха през миналата година. Да, електрическата система беше изпробвана още от Русия в заключителната част на шампионата миналата година. Мисля си, че шансовете им са много по-добри. Регулярно не знам точно къде биха могли да се представят, но очаквам със сигурност да бъдат много по-близо до другите. Кевин Магнусен има и повече опит в работата със самия отбор, може да помогне и на Мик да демонстрира в по-голяма степен таланта си. Самия Шумахер винаги във втората година на участието си във всяко едно от предходните нива на автомобилния спорт е бил по-силен. И очакванията са наистина за един по-добър резултат. Иначе фактът, че загубиха спонсор, че сега трябва да имат разходи за водене на дела,
в някаква степен всъщност се обмисли от цялата Формула 1, те да получат и подкрепа, тъй като това са форс-мажорни обстоятелства. Сега кой от адвокатските състави как точно ще разтълкува прекратяването на договор? Аз изпомням Барселона на тестовете още в един от дните, мисля, че втори или последния. Гюнтер Щайнер така в една видеовръзка буквално с огромна част от прес-центъра каза: хора, ние сега другата седмица започваме всъщност да проучваме как да си прекратим договора, и чак след като вероятно намериха всички конкретни клаузи на базата, на които да го направят, тогава го обявиха, така че сигурен съм, че много добре са се подготвили. Сега по какъв начин Мазепин старшин ще атакува това прекратяване, вече много сложен въпрос. Спомняте си, той води дело и за това, че реално не можа да участва в покупката на Racing Point. Така че нещата са интересни, но Джин Хас има достатъчно връзки според мен в световния бизнес, за да си подсигури участието тази година в формулата. Ако базата е добра и те се развиват добре, наистина може Хас отново да са в една много по-добра кондиция от това, което беше през 2021 година. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.